началото на World of Warcraft вместо Пандерия. Минах оният за обладяващ квест, просто трябваше да го абадоните, след това да скачите по тези простоти, наричани камъни на съдбата. Да дойдете след това до тук, да дойдете някъде по средата на водата и да пуснете една перла. И това е всичко. След това ще вземете един квест и трябва да си играете с това. Трябва да събвате просто по тези неща. По принцип и трябва да е това. Да. Това е. Ето го. Ай, пускай. Уху! Много е квест. Ай, с мен е Рангел. Да. Аз в момента съм си пуснал. Значи, който има проблем с компютъра през лятото, ако има вентилатор, пуска го точно на компютъра, сега от мен и всичко е по-мети масло. Не е ли по масло и мед? Както да е сега. Ето го. Сега с този мог минаваме квеста. В коментарите пишете да искате да игра с мог. Аз имам някакъв, не много, някакъв нищожен. Няма 11 лева. Tako je. Проточка идва. Авка. Някакъв индивид. Рангле, разкажи вица. Да. Значи в едно радиопредаване излъчвали томбола, който я спечели, който каже дума, която я няма в речника. И нали печели томболата за еди си колко човека, еди си къде. И обаждали се чичковци и лелички, ама никой не е открил дума такава. И обажда се един индивид, казва Тиго. И търси, няма такава дума. Добре, кажете я в изречения. И индивидът казал Тигонавра. И водещия казал смени. Да продължава томболата. Продължавала пак така, ма никой не е узнал дума друга. И пак се обажда един индивид. Пасъм. Търси. И не можал да намери, нали? Казва, добре, кажете в някакво изречение и печелите томболата. И казал, пасам аз, Тигонавра. Аз така се изсмях първия път, като го чух. Наистина, много смешно ми стана. И ако между другото искате да чуете още такива вицове, търсете ги просто във вестника. За да бъдем точни. Там има много смешни вицове. Извинявам се за миналия епизод, че толкова много ми се спеше, но правих клипа много късно. Пак ви го казвам. Просто не ми се спеше и просто седнах на компютъра и го направих. Това е. Дойде ми факс от небето. Както казва брат ми. Дойде ти факс от небето. И аз не знам в него да има тези факсове, но това е друга тема на разговор, което може би ще обсъждаме в другия епизод. Извинявам се, че не правих толкова много време епизоди, просто бях на село. Нещо сега не съм в село, но имам компютър, интернет, плазма, LG с кабел на това. Село ли е ли живот, ма както и да е. Бях на Дидиво или новото Дедово и имаше събор. Днес ще ви разказвам една много интересна история. На събора беше кмета на Марков, където съм сега в това село. И този кмет взе, че се напи. И като се напи в един часа, какво направи? Почна да извади с пистолета и почна да гърми. И там станаха другите истории, вие сами се сетите. Значи това, извинете за лага. Това е просто компютъра ми, защото много пригрявам. В момента съм си пуснал вентилатора и ми духа. Ето това е някакъв друг пандарен.
За сега играта, епизодите ще ги върта сам, ако някой от моите френдове навие да играем, като малко се съмнявам, чак тогава ще има с някой друг. И едва дигаме левел. Сега какво трябва да направим? Къде? Извинете, че така лага, но или може би вие не го виждате, след като го коментирам, сам ще видя. Тук трябва да събираме нещо. Трябва да убиваме едни. А къде са те едни? Така. Ето. Да, това е. Сега гледайте как се стрелят. Аре, един. Имаме прогрес. Това нищо тук няма да взема. Какво това е? Това мок ли е? Ама то си ги убива. То с някакъв админ. Не, буклук! Да. Така. Трябва само да привлечем тези и стане много по-лесно. Ако този буклук не ги взимаше. Яко фърчил. Още Мистер Пандери е една много завладяваща игра. Отвътре трябва да играбне. Иначе за повечето хора лага ми. Няма да игра. Това квест е бъгнат, няма да игра. И като мен. Както виждате, на мен карбонита ми е бъгнат. В буквалния смисъл на думата. Ама игра, нали? Така че няма абсолютно никакъв смисъл. Такова. Сега моят компютър не признам, че е някакъв слабак, ама не е някакъв силняк. Примерно имам един приятел, който има Извинете, много си заглуших микрофона и после не се сетих да си го пусна. Ранга. И той ме е затворил. Не си затворил. Човек говори, бе. Той сега се притеснява, човек. И аз бях така. Не, ям. Какво еш? Какво клепаш? Краставица и малки доматчета. Връщаваш ме. Шибам се. Това ще кола готовни. Потом. И в момента трябва да изчакаме те да се спалне, защото ни уби. Както видяхте, Монка това е нещо нормално, колкото знам. И ги пада много оръжие. И е само за 29 минути. Супер. Джанзи, Академи. Буклук ти няма да се маниш. Този изтреба тук всички още стоят. И буклуци. Сега заради него няма такива. Добре, ще се върнем, когато се респаунат. Да, чао.
И хора, върнахме се обратно, едно се респауна и мисля, че сега другите би трябвало да се респаунат. Това да видим. Остават ни само още 4. Какво там се подхилпваш? Чувам. Ооо, брутал демидж. И ние вече имаме още малко и правим много от извинете, че хълсам. Тук повечето квестове са взети. Така, Аршок. И кюб! И остана още едно. Сега би лопа да ги убият и просто припадам. Добре, аз ще го вземем. И готови сме с квеста. Така, извинете, че ако случайно лага, но на мен ми лага изключително много. Вие може да не виждате лага, ама... Дай се сложа в опцията и да го гледам. Уау, малко в опца бе. 13, 10. Карай. Тук има някакъв вселени. Това е нещо. Този вече ма дразни, баш няма. И дигнахме и качихме две нови магии. И какви са тези шокове, какви са тези неща, просто нямам се не. И сега докато не изпълним всички квестове, няма да се махнем. За жалост. Сега това там простотия къде е? Не, без базик ли е? Ма, без базик. Добре. Аз пак ще спреклепа, за да може да отида да видя какъв е квест. И паснето видях какво трябва да се направи с квеста. И прекалено много ми лаги. Ще има малко кътване някъде, където махам това. Си махам лола и после това се допускам. Защото не така трябва. Сега трябваше да взема така. Сега било сега тук да го няма и става ако циганина. Ето го. И го взехме тайно и Рангел пак се върна. Дам. Въобще квестовете тук са много забавни. Ако нещо не виждате, просто напишете в Google името на квеста. Да, това е. А си има специален канал, дето показват самите квестове, които е яко. И тази нощ ми е за много време, тя се за винаги, не... Тук има, тук няма, както се казва. Днес съм много развълнуван. Спиците защо? Защо? Почти свърши лятото. Аз съм в ново училище. Така че е нормално, за да бъдем честни. Сега трябва ние да го убием. Трябва да такова ме гълнва. Поне аз така смисля. Така. Да. И дава 2 цяло и нещо XP. О, това по него показва къде е. Право да си скефиш.
Около. Готово. Колко лесно. Това е шут, The Spirit Waiter. И миначко сте готов. Още малко и качваме левел. Това чак къде? Явно ще трябва да повървим, но това може би ще стане в следващия епизод, защото погледам пътят е дълъг, ако не е гладен. Ако не разбирайте мен, пътят наистина е дълъг. Скоро ще отида да ям. Да, и това беше с днешния епизод. Дали аз мога да си продължа, на мен това не има проблем, само да искате да гледате, но добре, имам свободно време, ще го направя. Кога взимаме вълка? Елементал. 15 левел. То може още днеска да го вземем. Както гледам как качваме. Днеска може да го вземем. Сега мога да направя малко по-дълъг епизод. Днеска се връщам, сега трябва малко по-дълги епизоди. Мислих първоначално да започвам да си правя нов герой. Аз ще си направя Роуч, Night Elf, Фемали. Никой не разбра оня с ножките и енерджито, освен Монка. Елфите, които са от алиансите, или сините, или червените, там както искате ги наричате като мен. Аз ги знаех като сини и червени. Мен така ми ги обясниха, като бях малък. И ако искате да играете в оригинални Blizzard сървъри, играйте си. А някой иска да ме почерпи един месец, да ме почерпи. Някой може да ме такова 60 лева. Не са си малко пари, но съм фен. Подявам ли съм фен? Тук са големи левели. 12. Он беше 85. Извинете за лага, ако случайно го виждате, но мен се снимам с... Едва вкачвам 20 FPS. Това е заради компютъра, но... Той си е хубав, въпреки всичко. Той е 13 лева панда. Бе, панда. Не мога да го кажа като брачет ми. Стюнчок. Не след как ги извърта. Не мога да го кажа като него, значи много кефи. Дигнахме левел. Рич левел. Това много далеч му отнася, бе. Това може да го скипна. Ако не е интересно, ще го заснема. И ако не е интересно, ще го кътна. Явно няма да го кътвам, защото това е път. Но всъщност ще го кътна, защото това наистина е път и не мога нищо да ви приказвам. Извинявам се, че толкова много кътвам, но само на интересните части искам да гледате, защото иначе от играта аз се отвъртих, докато ходих. Вярно е. Арангел, докато че 10 лева вече се беше отказал по... Да. Това е друга тема на разговор, както казах. Той сега в момента цъка Майнкрафт, доколкото знам. Майнкрафт мен не ма брати аз да снимам на Майнкрафт. Той, Мистер Фокс, той ми товари, той се отговаря за тези работи, както и за лигата май. Но за лигата не сме сигурни много да ще правим епизоди. Аз съм почнал вече World of Warcraft вместо Бандерия и се надяваме заедно да качим 90 лева, аз 50. То вече го качихме.
10 левел, ще направя епизоди колкото трябва. Нали, за да се качи, отделно ще минавам дънжени с него и други прости, едно от тях ще бъдат съвсем други отделни поредици, защото няма смисъл да ги правя заедно. Много епизоди ще станат и си помисля, когато направя 100 епизод, какво? Аз съм 89 левел и са станали 100 епизода, защото имам на дънжени. Няма никакъв смисъл. Поне това си е моят мнение и Ранго вече се отихчи от мен. Не те слушах. Викам, че вече се отекчи от мен. Не те слушам. Да, аз също си викам. Като също се отекчи от мен. Това е горчивата си. Добре, кога си? 22 левел? Не. Добре, ще е така. Къзват кавичка. Ако трябва да хода по тези въжета, аз да не съм кунфу панда. Наистина, аз съм дебел като панда и мязам на кунфу панда. Ня! Добре, знам, че кунфу панда не говори така. Кой говори така? Не си трябва да применим. Са по-дълго лесно, бе. Особено с лак. Освен аз да спрем да паузирам епизода и после ще... като мине тогава. Ало, здравейте всички, които ме гледате пак. Аз съм КуКоБГ и сега продължаваме с епизод 5 на Уратовак Вистовка серия. И сега трябва те да ги дефидваме, защото са букуци. Като този маник. Това беше добро начало. Настрах. Право точно настрах. Сега те могат да пускат едни магийки, доколкото видях. Така, бол за много малко се продават. Трябва ми и трябва. Ще има така стъпчка. Ще си я сложа. Трябва да ти видим още едно такова. Въобще тук няма бъгнати квестове, има бъгнат карбонит. Бъгнат мап. Няма бъгнати квестове. Пишете просто в интернет името на квеста и сте готови. Както Рангел правиш, докато дигнеш 90 левел, всеки квест, който го има на карбонито, го изпълняваше и след това фот няма в Google. Google търсачката и аз се научих така от него. Признавам, това беше умно. Още колко трябва да унищожим? 2. Това нещо трябва да се базика естествено. Само толкова ли бяха останали? Няма ли да се разпалнат? Добре, сега ще спра с епизода. И дали ще успея да намеря още 2, ще разберете другия най-драг. И скоро ще го бъде направен епизод. Защото все едно там чао, абонирайте се, гледайте ни. Не беше го са. Ще го кажа какво. Даже мога да видим какво става. Добре. Абонирайте се за нас. Коментирайте. Харесвайте клипа, дайте положителни си пат. Защото го заслужава. И може да кажа, абонирайте се, защото ако искате да ни следите и искате да видите кога по-скоро ще направя този друг епизод или ще намеря още едно, ще изберем само в другия епизод в Warcraft, вместо Пандерия. Това е религия.